да бие 250 км, да дойде тук само за 2 часа и да хвали името на Господа. Аз такъв човек не познавам, който е да луд, да бие толкова километри, да дойде на празно. Но тези хора знаят за какво са дошли. Те са дошли заради името на Исус Христос. Те са дошли, защото Господ е жив. Амин. Те са дошли, защото Господ е възкръснал. Алелуя.